След като тръгна по кината през 1977, Междузвездни войни се превърна в международен феномен и символ на поп-културата. Повече от 30 години по-късно всички смятат, че създателят на филма Джордж Лукас е бил на премиерите на всички 6 части. Но всъщност не е точно така. Това е първата премиера на мой филм, на която присъствам. Бил съм на чужди премиери, но ние никога не сме правили премиера на наш филм. Само съм присъствал на чужди. Анимацията Междузвездни войни – Война на клонингите е първият филм, който ще бъде удостоен с честа. When I did the last film, Revenge of the Sith, I lamented over the fact that I couldn't do anything about the Clone Wars because the Clone Wars really doesn't have that much to do with Anakin. Когато направих последната част от мъщението на ситите, се оплаквах, че не мога да развия темата с войната на клонингите, защото те нямат нищо общо с Анакин. Това си беше история за него и сега си мислех да покажем една друга история. Правихме едни 5-минутни филмчета за Cartoon Network с клонинги. Те се получиха толкова добре, че казах на екипа, абе дайте да направим нещо пълнометражно. Ще се получи добре, особено след като е изработен от страхотен екип и с най-новите технологии. Действително се получи много добре, а когато го гледах на голям екран си помислих, че е прекалено добро, за да мине само по телевизията. Повечето актьори, които озвучават анимационното продължение на космическата сага, са очаквали с вълнение първата си среща с Джордж Лукас. Джордж наистина е страхотен и е жестоко да се работи с него. Той ми делегира много отговорности, докато работехме по проекта. Учих старателно уроците си и вкарах много мои предложения от анимационна страна. Сработихме се много добре. Част от работата ми беше да работя с актьорите, за да се получи онова, което очаква Джордж, понеже той е наистина много зает. Но е страхотен. Гордее се с това, че той се гордее с нас, екипът, който създаде войната на клонингите. Междузвездни войни, войната на клонингите тръгва на 15 август по кината в Съединените щати. На есен ще последва анимационен сериал със същото заглавие. I was told to tell both of you that you must get back to the Jedi Temple immediately. There's an emergency. Well, I don't know if you've noticed, but we're in a bit of an emergency right here. Yes, our communications have been a bit unreliable, but we've been calling for help. Well, you must be. Не подценявай силата, млади падуане. Разбира се, Оби-Уан винаги наблюдава Анакин и се грижи за него. Той е много изискан. Нищо не го разклаща. Много е яко. Nothing really shakes him, so that's the whole fun of it. Джордж Лукас планира и игрален сериал Междузвездни войни и работи върху преиздаването на 6-те епизода в 3D формат.